Пак си позволявам да ви прекъсна, понеже от няколко седмици дискутираме с Едрев и Стефан темата относно финансирането и за напред, понеже винаги ще се нуждаем от пари, дали ще е за кампания или за протести. И постоянно гледаме проектите, свързани с деца. И си мисля, че ще назрее този момент, в който ние ще трябва да кандидатстваме, за да получим финансиране. Както се случва с женските организации. И трябва ние кандидатствахме по всички възможни проекти миналата година и по всички възможни към Европейския съюз. Иван може да даде повече информация към Еразъм, към Европейския съюз, към всичко, което беше възможно. Столични проекти. Последния, на който се надявахме, защото всичко предложиха, но те много се постараха, това отне много време на целия екип да даде кандидатства за проекта, беше към ЦСВ, който е... Към ЦЕРФ, Брюксел. Брюксел, който беше на стойност 500 000 лева, който се надявах, че ще бъде одобрен. Ако беше одобрен, нямаше да има тази среща, защото ще продължиме. От 100 точки ние имаме 68 точки. Като тук бяха включени Пламен, нашия екип, направихме всичко възможно, каквото изискаха информация, едва ли не ДНК-то направи баба ми. И имаме 68 точки и ни отхвърлиха. Аз мисля, че са ни отхвърляли като... Иначе ни отхвърляли... Не, за други. На друго място бяха чисто на Еразъм ни отхвърлиха заради политически причини. Абсолютно всякъде получихме отказ. Кандидатствали сме, който кандидатстването за един проект отнема ресурс на хора, енергия. Извинявам се, има ли някакъв анализ от какво са отнетите точки? Има анализ. Най-голямото, то не е отнемане, по-скоро не са ни дали точки, е това, че нямаме глобален ефект. Понеже европейските проекти, те търсят да имаме глобален ефект, а не локален. А ние се стараем локално да го променим. Независимо, че на база приложени практики ние можем да повлияем на други държави, за тях това не е достатъчно. И те точно това ни казват. Няма как, нали, и да преминете някакъв праг, който ви е на 70 точки, ние бяхме 68, ако останат пари, тогава ще преразгледаме отново вашия проект и вашето предложение. Но на този етап, тъй като ние не даваме малко пари, искаме много по-голям ефект да има. Между другото, само за да кандидатстваме с този големия проект, мисля, че агенцията ни взе 15 000 лева. Освен нашия труд, който ние направихме, агенцията ни взе такса за кандидатстване на 15 000 лева. Това ви към общината, към фонд култура, имаше много добри проекти, които могат да се свързват, примерно, чрез арт-техники, свързани с децата. Нали? Винаги, когато в името на децата, понеже наскоро там ги гледах проектите, първоначално действително са малки суми, труда на 20 000 лева, но е някакъв плюс да се надгражда за някои неща. Мисля, кандидатстването за един проект отнема, нали, както каза, да се повиши. Това сме направили. След това, ако общината е даден общински съветник, който иска, има делчо. Тоест, тия 20 000 лева, които са описани за проекта, от тях взимаш 10. Обикновено. Нали, нека някой да ме поправи, ако греша, но общинските са така. Кандидатствахме към общината, аз се свързах с директорката на там иновативно за децата и така нататък, каза се Мария Петрова или Матия, нещо си. Тя каза, че го движи, обясни ми каква е таксата, за сега няма никакъв резултат. Всичко с проекта, освен много усилия и някакви средства, до сега не е дало резултат.